Българският ансамбъл се прибра от Италия. Нашите приключиха на преварата в Пезаро с два медала – сребърен в многобой и бронзов на финала на пет ленти. Както известно, българките прекратиха участието си на Световната купа по художествена гимнастика в италианския град Пезаро. Причината е контузията на капитана на отбора Михайла Маевска по време на изпълнението на финала на съчетанието с пет ленти. Нека първо да отиде да я прегледа доктор, защото всичко се случва много бързо и реакциите се взеха още от Италия, за което благодаря за бързата реакция и на Иляна Раева, на министъра и на Даниел Боремиров, който ни направи връзката с този доктор, който наистина оперира преди 4 години. Още категорично не може да кажем какво се е случило. Той ще се прегледа и вече ще се вземе решение какво да се направи. Капитанът на националният ансамбъл по художествена гимнастика ще претърпи операция на коляното в клиника в Германия. Интервенцията ще бъде извършена до края на седмицата.